И здравейте хора, днеска ще играем на Brawl Stars и ще дигаме 8К и изяваме Леончето батко. И след това 400... Чакайте само да го сметна. Тук ще ми станат 320, аз ще взема 800. Да, значи днеска ще вземем два нови бролера и ще съберем после за 100. Тук тези ги нямам, защото не съм събирал за тях. Може да се избера... Айде, пенито ще се избера, пени. Чакай. Отиваме в шопа, тук има нещо безплатно. Тук ще го видях. 10 PowerPoint. Тама за Леона. Да знаете, че само половината ми клас няма Леон, ще ми се сърдят. И както ако искате още, нов съпорта креатор вече и аз имам, казва се Коко Те Реби. Нищо сега инвалид, нищо. И който иска мой да ми влезе в групата, ето я, колко те греби. Без хейтове, защото... Да. Добре, ами айде да почваме на първа врата. Аз като пуснах ти видео, трикна да мои работи, брат. Нали записвам? Записвам така. Ще дигна я бързо за 10 минути. Ох, маля. От мен, не, не съм. Сега ще ма хейт, че съм слабен, брат. Просто нямам гледнати герои, много съм и слабен. Събирам поинтове, ако ми се пада някой хубав герой и да разбирате. Всеки събира от тези Франк. Извинете, че чува този звук, просто го хождам телефона. Защото просто ми загрява телефона за мамка му. Сърджей! Бягай се тук. Бягай и тук. Франк ще те бие. Ботка, мисля. Грифче, ти на къде се разбърза? Виж, сега го заклещих. Аре, мишка. Да правим малко кръчето. Джабя! Малич му Сърчи с 10 по кучета. Човека ми би по 5000. Не, махай. Сърчи! Много там мразя. Махай го то смич. Бяга ме попита като разпълнява клиент. Добре, поне 6. Мой стрек. 10, окей. 10, окей. Супер, бе. Аз се чупне и тук ще ми даде, брат. Точки има. Колко ще? 80, добре. Аз съм много пари, ама точки няма, брат. Чому най-много пари? Не знам дали ще ги карам. Може и... Да, пени. Сега ще изберем Стю. Ей, тук ще си избера Спайка задължително. Тук пайпачето. Ей, тук ще си избера... Ами... Аз не се нещо ми се чути. Защо на Бробо? Аз пък Бробо. Що не? Не, да играем тук по Бробо, ти отнеш. И също, ако харесвате тези клипа на Brawl Stars, извинете, че не съм снимал, нали смисъл, съм записвал последно 5 така купи, защото
Нямам време на училище съм да разбера, че има. Кой ти ученик ма разбира? Аре, бе, 22 качок ще им кажа. Ти ме качок да сами. Окей. Като миналата игра съм готов. Добре. Сега тук бушкемпим просто, брат. Аз се чакам, защото пътя до Шел. Сериозно. Пътя до Шел. Демек пътя до Шел. Кимич. Кисо. Сигма. Бум. Мама кефте скуга. Бу. Бягай сама! Бягай, ма! Сега колко? О, добре, 5 купи, 5. Добре, 10. О, 15 ранг, добре. Мисля, че... О! Хора, правим ли ги 8К? И вижте, ще взимем една якия мелодия. Аз пък ще дам 4 следа, няма не се струва. По-добре е тук в шопа. Но аз задам 42 лева. Мога да си взема и той за 2 лева. И преди като имаше го, можеше да си го купя, брат. Ой, чакай го напред. И нямам го още. Чакай, бе, какво направих, бе? Не. Сега може да изиграем една игра с... Мисля да играем с Алекс, с Алекс, такъв Алекс е. С Макс. И ако стане, защото... Аз видео го снимам нарочно, защото брат... Мисъл, аз винаги съм споделяла за вас, като дигам някакви ярки купи. Както първото ми видео преди 2 месеца бях на дъното, пък сега съм на върха. И те доста приятелите ми от училище не са тия купи. Един от моя клас, той няма дори още 2 епика. Пък ми като съм бот. И има само една маймунка от теста броха. С маймунка не се зашли. О, защо му защо? Ще ми разпори. Добре, с Макса доста добре. Я пишете в коментарите вас, Макс кефи ли викате и Бонер. Can you remember that? Човека ми би по 1001 работа. И знаете, че чуете, просто телефон ми много прегрява и спускам вентилатор. Мамка му. Давай, Брок, вярвам в теб! Давай! Сериозно ли се стоим успеха? Аре бе, бот, аре мри бе. Ето просто беше... Yes, Максим е 15. Две купи, две. Пуснах нарочно нокаут. Мале, Леон, брат, Леон. Мале, прекъснал. Аз го искам още като почнах. Щях да дам 300 лева на баща ми картата. Какво бигин викаш, ма? Лудо. Аре, Брок, аре влез ме в едно. Аре, бе, бот! 160, фул пист, фул бокс. Пау. Давай, Рико, разпоря. Каш ма разпори. Майка и мандеска. Да я мандръсат дано. Няма баща я да мандръса. Само ако не учите. Не пожелавам баща му или баща и да го мандръсат.
Аре бе, брат, с къде ще ходи бе? Аре ма, песен. Пица на бял кон, подката на бабата ми решери батон. Мале, се ще заклещи жестоката. Какъв прост бролер, а? Виж ти какви прости ги има. Ступид, да, много. Но 800. Давай. Какво? Мале, нашата Чарли. Чакай се кръсти. Добре, мантито май убихме, да. Мантито я разтвори. Yes! Брат. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Давай. Haydi Leon. Haydi. Choice. Аре бе, нов бролер. Чакай, аз с нямам ли? Бас. Стю. Нали пенто ми е нова, да, аз се нямам. Човек Леон, брат. Леон. Ами добре, това беше клипа, хора, няма се да ви хареса, айшо.